Здравейте, приятели на канал Царството на цветята! Едва ли някой не е чувал за джинджифила и за ползите му за човешкото здраве. Днес ви представям една подправка от същото семейство и това е кардамонът. Кардамонът е многогодишно растение и също като джинджифилът притежава свойства, с които допринася за доброто здравословно състояние. Подправката произхожда от Индия. В естествената си среда растението достига височина от 2 до 4 метра. Плодовете имат силен, наситен аромат и са втората най-скъпа подправка в света след шафрана. Растението е богато на различни витамини и микроелементи. Изследвания на учените доказват, че употребата на семената му като подправка в храни или под формата на чай има незаменими ползи за здравето. В аюрведа, китайската и индийската медицина, билката се използва при стомашно-чревни заболявания, смущения във функциите на бъбреците, камъни в жлъчката, проблеми и инфекции в устната кухина и гърлото. Притежава антимикробни, антисептични и противовъзпалителни свойства. Използва се и като антидот при някои отрови. Употребата на кардамон се препоръчва и при рак на дебелото черво, а етеричното масло на растението е често използвано в ароматерапията и е доказан антидепресант. Предлагаме семена за кардамон. Поръчка може да направите през електронният ни магазин www.bazarskill.com, както и на телефон 089 49 51 700. Абонирайте се за нашият видеоканал Царството на цветята. Така ще може да следите и да получавате известия за всички нови епизоди, които публикуваме. Епизодът подготви Екатерина Велинова.